Извинявай. Здравей. Имаш ли минутка време? Това е важно. Нуждаем се от помощта ти. Представи си, че пътуваш в космоса. Търсиш интелигентни форми на живот. Пътуваш дълго време, защото космосът е доста обширно пространство. Вече си забелязал милиони планети без живот на тях. И после я откриваш. Земя. Дребен остров в космоса. Мъничко петънце от вода, скали и почва, с тънък слой въздух, който да дишаме. В космоса може и да има живот все някъде, но тук на Земята е навсякъде. В почвата, във водата, във въздуха, растения, насекоми, птици, риби и всякакви видове живи същества. Някои от тях красиви, други странни. И хора. Много хора, точно като теб и мен. Това също е красива, сравнително разумна форма на живот. Но човешките същества са като всички други форми на живот на планетата. Зараждаме се от малки семенца и при правилните условия порастваме и съзряваме. За да се случи това, всички ние имаме нужда от еднакви неща. Не само мобилни телефони, инструктори и Фейсбук, а прясна вода, чист въздух, здравословна храна. Без тях не издържаме дълго време, без значение колко умни са телефоните ни. Добрата новина е, че планетата Земя има достатъчно от всички тези неща за всеки един от нас. Лошата новина е, че има няколко проблема при усвояването им. Първият е свързан с климатичните промени. Парадоксът е, че начинът, по който живеем на Земята, уврежда нещата, от които се нуждаем, за да продължим да живеем. Горивата, които изгаряме, замърсяват атмосферата. Изпитваме недостиг от чиста питейна вода. А всичко това променя времето. Но това дори не е и половината от проблема. Другата част се корени в неравенствата. Някои хора на Земята имат много повече, отколкото им е нужно, а други нямат достатъчно. Тези неща водят до бедност. А това не е честно. Милиони хора нямат възможност да се здобият с лекарства, които да ги предпазят от болестите или да ги излекуват, ако вече са се разболели. На някои места децата се оплакват, че им се налага да ходят на училище. На други, милиони деца нямат възможност изобщо да ходят на училище. Това честно ли е? Но понеже ние създаваме тези проблеми, ние трябва да сме тези, които да ги решат. Но за целта трябва да работим заедно и да бъдем по-креативни. Нека ти обясня. Ако се замислиш, всички живи същества имат суперсили. Птиците могат да летят, ние не можем. Кучетата могат да подушват неща, които ние не можем, което понякога е за добро. Растенията поглъщат отровни газове, които ние не можем да вдишваме и ги превръщат във въздух, който можем да дишаме. Но и хората имат сили, които другите видове не притежават. Ние сме най-изобретателните същества, главите ни са пълни с идеи и сме много добри в направата на разни неща. А с тази сила ние вече сме преобразявали света отново и отново и сме решили хиляди проблеми. И сега можем да го сторим. За голям късмет, ние имаме план. План, който може да успее само с твоята помощ. Съществува организация, която представлява всичките 193 държави в света. Тя е посветена на това да опази мира и да ни помага да работим заедно. Сигурно си чувал за нея. Организацията на Обединените нации. Тя току-що обяви своите глобални цели за устойчиво развитие. Това са 17 цели, които да защитят планетата от климатичните промени и да превърнат света в едно по-безопасно, честно и справедливо място за всеки един човек. Трябва да постигнем тези цели до 2030 година, а хубавото нещо на това да имаме план е, че можем да проверяваме как се справяме и има ли напредък. Да се потупаме по гърба, ако имаме постижения, или да положим още усилия, ако нямаме. 2030 не е чак толкова далеч, така че трябва да си дадем взаимно сила с много идеи. Можем да започнем с това да направим целите по-известни за повече хора. Разбери какво представляват те и разкажи на всеки твой познат. После го помоли и той да разкаже на всеки негов познат. След това, и тук идва вълнуващата част, провери дали самият ти можеш да направиш нещо, за да помогнеш на практика. Ако не разхищаваме храна, вода или електричество, това ще помогне на планетата. Ако всички ние се застъпим за хората, към които не се отнасят справедливо, и ако уважаваме човешките права на всяка една личност, това ще предизвика огромна промяна. Целите са общо 17, така че има много начини, по които можеш да помогнеш. Преди всичко нуждаем се от свежи идеи и от нови начини на действие. Какво би било, ако да си момиче или момче няма никакво отношение към това да живееш в безопасност, да имаш повече приятели и да посещаваш
различни места? Какво би било, ако намерим нови начини да пречистваме водата, за да я пием? Какво би било, ако рециклираме всичките си отпадъци? Какво още самият ти смяташ, че можем да направим? Всички ние живеем на планетата Земя и всички ние зависим от планетата Земя, за да живеем. Има много и различни култури, но имаме само една планета. Ако се грижим за нея, както и един за друг, и ако споделяме по честен и устойчив начин това, което произвеждаме, всичко, от което имаме нужда, ще бъде точно пред очите ни. Някой ден може и да намерим интелигентни форми на живот на другите планети, но до тогава нека видим колко интелигентни сме ние самите тук, на Земята, и ще опазим ли нашия единствен дом. Просто се замисли.